Вие сами имате родова връзка с Македония. Можете ли да ни разкажете малко повече за вашите корени от Македония? Откъде е Ами, вашият род? По майка ми сега сте. аз съм такова едно олицетворение на един съвременен българин. Сиреч имам кръв от всички краища на българското етническо землище, така да кажем. Има и македонска, има и тракийска, има родопска, а според някои легенди по бащина линия вече има и албанска кръв даже в нашия род, което мисля, че е малко по-така забавно и не толкова вярно. А пък, що се отнася до връзката с Македония, става въпрос за една баба на моята майка, значи една моя баба, която всъщност е женена за един дядо, който е дошъл от Охрид. 1945 година той се наричал Димитър Димзов, от една много голяма охридска староседелци, им викат в Охрид, стара фамилия. И те са имали 15 деца. Една от тази баба, аз се помня. Дядо ми Димитър е дошъл в Пловдив след Втората световна война, 1945 година. И това, което пък мене много ме очуди и ме зарадва, преди няколко години, когато аз много активно работех по Охридската архиепископия, написал съм съответната статия в Православна енциклопедия. Това е енциклопедията на Московския патриарх, която започна патриарх Алексий. За съжаление, сега този патриарх Кирия приключи. Когато работех в тези материали, изобщо аз съм писал всички материали за Македония в тая енциклопедия или повечето исторически материали, разбира се, става въпрос. И когато четях съчиненията на Иван Снегаров, който аз смятам за един историк гений в българската историография, той е просто невероятно ниво. Установих в една негова статия под линия, той казва, че всъщност той произхожда от големия охридски род Димзови, който в крайна сметка е нашия род. Така че аз се явявам някакъв далечен родственик на професор академик Иван Снегаров. Той първият директор на Института за история на Българската академия на науките. Ако влезете в института, ще видите неговия портрет. Така че това е връзката. За съжаление, тая връзка прекъсна през годините. Последно сме имали картичка от Охрид, когато умира дядо ми Димитър някъде 50-те или началото на 60-те години, когато там според една стара охридска традиция пращат едно писмо и той през Женева, през Червения кръст. Тогава знаете, че в комунистическа България не можеше да има такива взаимовръзки. И тогава е последната картичка, последното писмо, тъй като по една стара охридска традиция братята трябва да дадат пари за погребението. Сега оттам нататък аз съм бил много малък тогава или съвсем малък и не помня вече какво точно се е случило. Тая картичка още стои в къщи. След това са прекъснати връзките. Сега тук преди няколко години една моя леля от Пловдив ходи и се среща с този род в Охрид. Аз не съм имал такива срещи, може би някой ден ще отида. Но когато хода в Охрид, разпитвам там и те ми казват, че това са староседелци. Те са били 3 братя. Единият Димитър, другия се е казвал Иван, третия вече не си спомня. Може би ако се разрова някъде там да намеря тази картичка, ще разбере неговото име. Просто съм го забрал, знаех това име, но дядо Иван и дядо Димитър ги помня много добре. Като имена. Много интересно. Но казвате, дядо Димитър е дошъл 45-та? 45-та година е дошъл, да. Това ли е последната вълна на бежанци от Македония към България? Мисля, че ако говорим за вълни бежанци, тогава е. Сега, разбира се, в момента има засилено преселване на жители на Северна Македония в България, но това не е вълна вече още. И може би те не са бежанци в крайна сметка, нали, тъй като това е вече в европейски контекст, но това, доколкото аз знам, това е последната, сега колегите, които се занимават с нова история, сигурно знаят по-добре, това е последната емигрантска вълна тук
повечето от тях живеят в този наш знаменит Пловдивски квартал, който носи звучното име Кючук Париж, малкия Париж. Нали? Още са запазени част от тези къщички, в които живеят, макар че той има и такива, има и тракийски бежанци, които живеят по един общински закон, който не помня от коя година, че ако покриеш една стаичка някъде, това вече можеш да живееш там. И тези имоти, аз имах леля, която живееше в такава къща. Тези имоти чак сега ги, между другото, легализираха, получиха хората земята. Но целият квартал е такъв нашия, нали, Кючук Париж. Но, което е другото, което е много интересно, че всички улици са кръстени на местата, откъдето са дошли бежанците. Централната артерия на квартала се казва булевард Македония, разбира се. Аз живея на булевард Македония също, но имаме Охрид, имаме Скопие, има и имена от източна Тракия, тъй като оттам също има бежанци, знаете, след Втората Балканска война. Тези, които са бягали след въстанията или след различните афери, като Винишката, Щипската с Дончо Щепянчето, те са ясни. Ясни са и тези, които са бягали след Балканската война и след Първата световна. Каква е била мотивацията на някой да се дигне с голямата си фамилия, 15 деца? Те повечето тук са родили. Част от тях са там, тук са родили повечето. Ами каква е мотивацията? Да не ги македонизират. Това е мотивацията. Аз друга не виждам и не знам за друга мотивация. Тъй като имайте предвид, че в крайна сметка след Втората световна война при нас се установява една по-жестока система, нали, от съветски тип. В Македония е малко по-лек режима, макар че там е комунистическа система, но единственото, което може да се каже, че те са избягали, за да не бъдат македонизирани, защото тогава започва македонизацията, знаете, масовите гробове и прочее, изпращане в лагери и така нататък. Това са добре известни факти, които може и да ги отричат колкото си искат, обаче това са факти, хората помнят, пък ако толкова искат историческата истина, да си отворят архивите, там ще се види точно какво пише. Включително и на тайните служби трябва да се отворят. Разбира се, че на тайните служби. Да.